Нашият филм не е за победителите от миналото, а за победителите от съвременето. Над това са хора, които ни вдъхновяват. Един такъв човек е Зори Костова. Здравейте, казвам се Зорница Костова и съм капитан на баскетболния отбор на Дунав 8806. Как откри баскетбол и какво означава той за теб? Израснах в баскетболната зала покрай баща ми, който е бивш дългогодишен състезател и национал по баскетбол на България. Още като бях малка, ходих с него по тренировките и знаех, че един ден ще се занимавам професионално с тази игра. По традиция капитанът Зорница Костова отряза баскетболната мрежа, трофеят на победителите. Главният мениджър на Националната баскетболна лига Иван Ценов, кметът Пламен Стоилов и неговият заместник Свилен Иванов наградиха шампионките и техните подкласнички. Имало ли е моменти, в които си искала да се откажеш? Да се откажа? Не. По-скоро е имало моменти, в които съм била леко разочарована, може би от даден матч, от начина ми на игра или пък от нещата, които не са си получавали. Да се откажа, не. Костова с стрелба от зоната. Стига публиката на крака с тази тройка. Къде намираш своето вдъхновение? Любовта и подкрепата на хората в град Русе е достатъчно вдъхновение за мен. Когато видиш изпълнена зала с хора, които те подкрепят и те разбират и ти помагат, няма как да не даваш максимум от себе си. Както аз, така и моите съотборнички. Винаги трябва да сме на макс и да ги радвам. Освен всичко, тя е много добър приятел.